Твоето село е превзето. Германците превзеха Бесансон. Мили Боже! Животът се обърна наопаки. Този апартамент се реквизира в полза на военните. Невинността е разбита. Какво би направил, за да оцелееш? Можеш ли да ползваш това? Вземи го. Едно френско село. Нова поредица. Всеки делничен ден в 21.05 по Epic Drama.